19 групи у интернатни, има 860 ученика в училището. Направили сме опит да удовлетворим всички техни желания. Освен това, това е училище в училището. Тези групи са разпределени, освен че са много на брой, имаме и много желаещи. Те са около 28 до 29. При направата на седмичното, на разпределението на класните стаи в втори срок, ние имаме ротационен принцип, където се паднат. С оглед на това, че в другите групи са по 28, по 29, този клас е 20. И госпожа Милкова е преценила, че ще настаним в тези зали по-малките групи. Когато учителката каза, че не е, възпитателката, извинете, учител в целодневна организация, не е комфортно в малката стая, на секундата с госпожа Стамбулиева реагирахме и предложихме залата по интереси, с тъч дисплей, с интересни кътове, вие ще заснемете и нея, децата бяха изключително щастливи, че могат и там, разбрахме се единия ден.